Muito bem. Cá. Сега ще разгледаме малко структурата на конфига, какво има в него и как изглеждат нещата. Първо имаме main конфигурация. В main конфигурацията може да имаме директори, може да имаме location, може да имаме files или files match. Само да не изтърва нещо, ще отворим тук. Да, location match изтървах. Тук match. И какво друго имаме? Добре. Така, да. Тук може да имаме VirtualHost. И в VirtualHost може да имаме отново, ето е тия неща, той директори матч май имаше. Да, има директори матч. Така. Така структурен нещата. Освен това, самия, навсякъде из конфигурацията може да имате if нещо си, може да имате if модул, може да имате if define, може да имате какви са другите директив, да, if file, if модул, if section, ети е тук е така всичките, може да ги имате. Ще обясня всяко едно от тези. Цъкаме за така. То експрешън е тук е така, са различни възможности на самия Apache, които може да викате директно отвътре на Apache. Това обаче е изключително тегаво върху всеки един от реквестите ви се случва. Реално вие бюдвате невъзможно сложна конфигурация, като може да направите всякакви неща, базиран на хедър, ако съществува то хедър, ако съществува, ако сайза е по-голям от еди какво си, не, на реквеста, ако какво беше фазата на луната еди каква си, в общи всичко, което имате в структурата на Apache Web Server, го имате като възможност, под структура разбирате в си структурите, може да го прочетете тук, и да го използвате и да го евалюейтвате. Затова if-а е доста тежко нещо. Ето тук примерно е показано, ако query string-а ви е regular expression еди какво си, то тогава ще влезете в тези директиви. Ще използвате примерно това, което е написано до този... Не, ако да кажем тук имаме... Примерно е тая директива. Не, if нещо си. Сега, if define. Това е, ако като сте стартирали Apache, сте направили следния трик. Ще му казали local Apache 2.4.pin.http.help. И тук е така. Тире хаш навици. Така. Тире d е за да дефинирате някаква опция, която да се използва с if define. В зависимост от това как сте стартирали вашия патч, да enable-нете различна конфигурация, което е много, много готино за if define. Като трябва имате преди, че за Apache 1, тъй като той се пускаше с -d SSL, за да може да се enable на SSL конфигурацията, защото тя беше с if define. Следващото нещо ви е if директив, if файл, if модул, if section. Тези неща са за част от конфигурацията. Тоест, дали, ако имате някаква директива и тя е валидна в момента, т.е. заредили сте модула и той е дефинирал тая директива. Какъв е казуса? Може да имате един модул, който има две версии. Едната версия има 4 директиви, другата версия има 3 директиви. Искате вашия конфигурационен файл да работи едновременно и за двете версии на модула, то тогава правите if директив, слагате директивата. Така няма да ви фейл на конфигурацията, защото директивата няма и само там, където има, тя ще се зареди. Което е много яко.
А базирано на това, че дадена директива има, вие може да направите някаква по-сложна конфигурация. Примерно да направите още 5-6 директиви на различни други модули, да ги сложите. И файл. Ако даден файл ви съществува, тогава да енейбълнете конфигурацията, което е също супер удачно, когато менажирате една конфигурация за мултипъл различни сървъри. Няма никакъв проблем, само тъчвате файла и се включва различна конфигурация. Това обаче е малко по-нетривиално, защото ако веднъж пък вземе, че ви изчезне това файлче, няма да си включите конфигурацията, която ви трябва. Поради тази причина аз би го избягвал. If model е най-често използваното нещо. Това тук ви е казуса, при който ако имате името на модула, както беше filter долна модул, тук може да напишете filter долна модул или да използвате mod долна filter, обаче не точка so, като файл, който зареждате, а точка si. Файл, от който сте биднали модула, който е супер досадно. Но е така, не if модул е или точка си файла, или името на, файла, името на модула, долна модул. Сега if section съм го забравял, така че ще кликна да видя какво беше, извинете. Така, хоп, section name. What the f... Section директива, каква е тази section директива, бе? Да, дайте един пример тук. Аха, дали се намираме в VirtualHost? Добре, разбрах. Тоест, дали сме в мейна, дали сме в VirtualHost, дали сме приема в директори, в location и така нататък. Тези са section директиви. Извинете, просто съм ги позабравил. Така. Това ни е тази част от конфигурацията. И... след като разгледахме това нещо с ифницата, обхождането на конфигурационния файл. Когато стартирате веб сервера, той първо трябва да си прочете main конфигурацията. Съответно, търсят се две неща. Едното е include, а второто е лодване на модули. Include е за да може да заредите други модули, очевидно, и с други конфигурационни опции. И след това лодването на модулите, за да може да заредите всичките binary файлове, които ви трябват. След като се случи това нещо, се зареждат модулите, за да могат да се резолвнат всички валидни директиви, които имате за Apache в момента. След като това нещо се случи, вече се обхожда отново целият файл. Това е вече трето обхождане. Едно, за да намерим include и load module. След това, като сме намерили всички include, реално ние сме го отворили, сме билднали един по-голям файл, като essentially, ние просто сме include-нали текста от другите конфигурационни файлове в този големия в паметта. След това обхождаме втори път вече целия файл и търсим за load module. Load module сега вече ни дава зарежда допълнително код, който ни интродюсва нови директиви. Не пасваме нищо друго в момента, само защото няма смисъл да го пасваме, защото не знаем дали това е валидна или не директива. Съответно, трети път пасваме целият файл. Не. Тук вече не си мислете за 500 реда файл, мислете за 10-20 000 реда файл. Не. Тогава това е някакси смислено да го знаете. Третия път, като го обхождате, вече проверяват всяка една директива, дали е валидна в списъка на директивите, които са заведени спрямо модулите, които имате в Apache. Ако имате директива, която Apache не знае за нея, веднага имате Configuration Error. Второто нещо е след това, на тая директива проверявате синтаксиса и целия ред, дали е коректен, защото тая директива, тя не е сама обикновено, а е... тая директива може да има on-off style, може да има текст след това, може да има различни неща. Нали? И вие проверявате тия различни неща, дали са валидни параметри. Проверява се това нещо и след като е направено това нещо, почва да се резолва останалата част от конфигурацията. Това ви беше само за мейна. След това се зареждат виртуал хостовете и ви се обхождат виртуал хостовете като информация. Apache е много готин в това отношение и ви дава възможност, тук е така, httpd, да му кажете -d, dump, направя така, ще ги копирам. Нямаме виртуал хост конфигурация, тук е инклудната.
Защо нямаме? Защото е тук е така в... Така. В нашия конфигурационен файл е тук е така. Нямаме include на htpdvhost и аз разглеждах преди малко SSL-а, който беше ето така. Ако включим това нещо, сега това вика, че има грешка тук на CypherSuite на 52 ред в този файл. Бе, ние този файл ще не го пипахме, ама може и да съм обаднал без диска. Само да погледна пак. Conf extra htpdssl extra htpdssl 52 ред. Ми не е пипан този файл. Така, някакви предложения, защо това не работи. Включихме конфигурационния файл за SSL vhost-а. Обаче имаме опцията тук invalid command SSL Cypher Suite. Може би тук сме миспелнали, ни казва. Или е дефинирано от модул, който не е зареден. Нека да видим кои модули са compiled in с TVL. Тук SSL няма. Добре. Сега да видим кои модули са заредени в нашата конфигурация. Крем. Добре, нека да фикснем първо конфигурацията. Да му кажем хоп. Е така. Така, ето е тук, е така, ще забележите, че SSL няма. Поради тази причина то се оплаква. Сега обаче, ако направим следното нещо. Е тук е така, му кажем оп, му кажем е така. То това нещо работи. Защо работи? Защото въпреки, че тая конфигурация знаем, че не работи. Тя не работи, защото нашия SSL модул не е зареден. Тъй като нашия SSL модул не е зареден, то include няма да се зареди. Разбирате? Какво? Да, include го, ако е извън този if модул. Тук е както го сложа, ето го записвам го. И веднага се оплахва, че това нещо го няма. Така. Като го сложа тук, всичко е наред. Защото то ме пази да нямам конфигурационна грешка. Ева видим сега тук къде е SSL модула. И дали го имаме компилиран, защото аз изобщо не погледнах. Така. Session cache not supported по този начин. Обаче това е session cache вече на 92 ред. Значи тук сме инкуднали SSL файла. Виждате ли? Така. Значи отиваме най-долу пак. Ето ни този файл се инкудва само ако SSL модул е зареден. Съответно, този файл вече се е инкуднал. И трябва да видим какво да направим с този 92 ред тук. Аз тук споменах нещо много готино. Цак, цак. Така. Следващите неща. Нямаме SSL сертификат. Трябва да си издадем сертификат. Няма да генерирам self-signed open SSL сертификат, защото не ги помня на изуст. По принцип може да разгледате как се прави или по-добрия вариант. Просто си издайте Let's Encrypt сертификат с CertBot-а и реално ще си имате SSL сертификация. Тук без SSL сертификат не може да рънем сървъра. Съответно, тук ако отидем там, където е дефиницията в VirtualHost за SSL сертификат и коментираме и тия три файла, не, тия два файла реално, защото нямаше chain, пак няма тръгне, защото на него тези му трябват. Единствената разлика е, че то ще зареди конфигурацията, обаче няма SSL сертификат. Т.е. няма да бъде сервизиран SSL сертификат. Т.е. нека да погледнем, нека сега да релоднем Apache. Grep HTTP.
Забележете пидовете е тук. Вариант едно е да килна Apache и да го пусна наново. Или да ползвам Apache като и да му кажа примерно рестарт. Вариант 2 е q-user 1 и на тоя пит това е паранта. Не, другите три са childове, както виждате. Паранта. Това му казва graceful restart. Това е essentially Apache Catalla graceful. Така. Гледаме. Така, гледаме, и Apache се щупи и умря. Така. Нашия Apache в момента не ще да тръгне. Забелязате ли? Значи, тестваме му конфигурацията. Той казва синтакс окей. Синтаксиса на конфигурацията е правилен. Но нашия Apache не тръгва. Какво правим в една такава ситуация? Тиваме в Logs и се сещаме, че той има един error log. Ей, тук е така. И гледаме, що това нещо не тръгва. Така, тук са много редове. Затова в повечето случаи давате tl-f нещо си и правите така. И ето го. Failed to configure at least one certificate and key. Това е нещо. SSL library error, еди какво си. И не мога да си initialize на mod SSL. От тук нататък мъчете се вие да си го оправите, не? Така казва Apache. Това, което ви трябва, реално е един SSL сертификат. Някъде не съм подготвил, така че sorry, ще го махнем това с мъничко, за да може да конфигнете VirtualHost. Така че ще онлоднем conf, HTTP conf, тук е така, горе ще онлоднем SSL модула. Окей. И сега вече ще може да стартираме нашия Apache. Нека да гледаме тук. Bin HTTP. Така. Unclean shutdown. Но иначе resuming normal operation. Ето ни нашия Apache тук. Така. Сега това го приключихме. Нека да разгледаме друга част от конфигурацията. Ето тук е така надолу имахме vhost. Така, за да включим малко vhostове. И отново binhtp-t. Синтакс ОК. Okay. Така, забележете какво виждаме обаче сега. Document root, е това does not exist. Document root, е това does not exist. Тия грешки долните warning е тук е така и преди ги виждахме. Ето гледайте по-нагоре ме тук. Тия два 557 558 се повтарят. Обаче имаме това 112, които са и тия document rules. Нека погледнем защо това се случва. Тире хаш, имаме две опции. Тире T, run syntax check for config files. Тире главното обаче Start without document root checks. Защо? Защото всеки път, когато проверявате дали една директория съществува, когато имате примерно 20 000 VirtualHost-а, трябва да направите 20 000 стата на файловата система, което би било по-бавно, отколкото просто да не правите 20 000 стата. Нали? Затова имате възможност да си проверите конфигурацията без това нещо, при което главното ви казва само старите неща. Така, сега, тук обаче излезе ново нещо, ново 20. HTTPD already running. От 2.2 нататък, пред някаква причина главното е щупено. Не се шегувам, това е щупено. И реално казва всеки път, ушким се случва главното, обаче реално се опитва да пусне веб сервера. Така че, не, или си фикснете Apache, има пачове за това available, не знам защо така или не ги приемат в Apache, или просто не избягвайте главната.
Нарочно ви показвам тия неща, защото ще ви се случи и ще се чудите, що това се случва. Затова ви казвам. Така, следващото нещо е dump vhost. Искаме вече да видим. Оплакване се за тия двете, дето не съществуват и ни казва, че имаме звезда 80 named virtualhost, който е дефиниран в ETO файл на 23-ти ред. Така, ние имаме named virtualhost и тук е така, на този хостнейм, който е също алиас за този хостнейм. Имаме отделно на 32-ти ред в този файл дефиниран този virtualhost. Тъй като ние не сме отваряли този файл все още, аз нарочно ви показвам това нещо, защото всякото отворим файл ще видите малко повече редове. Така много лесно може да се ориентирате колко виртуални хоста имате и дали правилно сте си конфигнали Apache. Защо? Защото вие може да имате overlapping virtualhostове. Без да искате да сте дефинирали на едно и също IP, един и същ домейн. Втория винаги взема precedence. А защо втория, не първия? Ами, защото втория е прочетен след първия. Разбирате ли? Така. Нека да видим всякакво се случва тук в vconf extra httpd vhost. Ето тук вече имаме няколко виртуал хоста. Два на брой. На всички IP-та на порт 80 имаме server name dummy host example.com, имаме друг server name dummy host 2 example.com. Така, в първия, базиран на сървър нейма, ако ние продадем на нашия Apache web сървър сървър нейм dummyhostexample.com, то това ще търси, нека да ги направим тия директорики, искате ли, за да може да стане по-лесно да го изтестваме това. Макро.dir.tvp, оп, и другия за example 2 беше, не, example.host 2. Така. Така. Сега, имаме тази директорика, в която има файлче A, което в себе си има думичката host. Имаме другата директорика 2, която има файлче A, което в себе си има host 2. Ясно? Така, сега, това, което ще направим е, ще рестартираме нашия Apache. QUser е едно. На баща му. Не се се промени, main процеса не се е променил, но забележете, че child процесите, е тук и тия трите, са с нови пидове. Не, тия бях с 2100 и нещо куси, тия са с 3100 и нещо куси. Окей? Така. Сега, това, което ще направим е telnet localhost на порт 80 get slash a http 1.1 host и ще му кажем dummyhost example.com forbidden. Добре, секунда. Docs е 755. Така. Нещо не е написал грешно. Да, но а трябва да ме го дадеш. Защо forbidden? Apache 2.4 755. Така. Docs не 755. Гледаме. Тире F. Logs.
само че не е на тази конзола, тя е LogSerlog и му казваме да едно кълче. Що не пише? Така. Conf HTTP VHost. Това нещо има допълнителен LLog само за този VHost. Съответно, тоя лог, дето аз чета, не е това, което ми трябва, е лога. И хоп. Това ми казва Client denied by server configuration. Ей, тук е така. Тая директория не може да, но тоя файл не може да го отворим. Така. Упс. Нека да разгледаме конфигурацията. Тук няма реално нищо, което го забранява. Така, слагаме тогава един индекс HTML, просто да проверим dummy host. Маврато индекс HTML. Така. Е, това вече са такова. Мога да отворя това файл. Така. Какво направих сега? Проверявам, не, свичвам си юзера към юзер демо, дето е юзера на Apache. Изпълнявам го с bin bash, защото демона няма shell в момента. И изпълнявам от името на този юзер командата cat отвори този tub файл. Този tub файл мога да го отворя. Съответно, проблема ми е, че наистина някъде в conf http conf не съм разрешил да се чете тая информация. Няма да видим сега къде имаме директори нещо си. Така, тук сме казали, о, ето е тук. Динай се до всичко. Така. И ние нямаме дефиниция за нашата директория, за да лаунем аксеса. И поради тази причина, сори, ама няма да прочетем нищо. Ето тук е така. Ало, override, обаче забележете controls. Кой може да го прочете това нещо? Тоест, ние сега за main сървъра, може да прочетем индекс HTML, обаче за нашия VHost не можем. Съответно отиваме, му казваме, я бъди малко по-мил към нас, директори, ето аз, хоп, директори, хоп, quarantet, е така беше, че да, require all granted, но не. Така, сега, Q3 user е едно пак на пача и curl. Оп, готово. Така, сега ако сменя хоста на хост 2, тук все още ми дава forbidden, защото аз още не съм пипнал конфигурацията на хост 2. Отиваме тук. Копираме си това нещо и го шибваме тук долу, казваме host 2. Така. Без да релоднем, host 2 все още връща грешка. Релодваме още веднъж, host 2 почва да връща. Тук няма индекс HTML, тук беше A. В dummy host имаме индекс файл, в dummy host 2 имаме A файл. Пременувах A на индекс HTML в dummy host 1. Затова, когато аксесвам, така ще го направя, за да видите по-лесно цялата curl команда. Curl командата, която използвам, и подавам параметър hash, което е да изпратя специфичен header, което е еквивалента на да направим това нещо. Telnet localhost на 80. Get slash A HTTP 1.1 host dummy host 2. Така.
реално, ето е това, което се изписва е тук е така, е нещо, което правя с тире хаш опцията. HTTP на 127.0.0.1 реално се възва на моя си локал на сървър и тук е URI-то, което аз давам. Ето и тук е така на гета. Ясно? Така може да тестите или с Telnet, или с Curl. Това е само на HTTP обаче. На HTTPS може да тестите или с OpenSSL Client, S-Client. Не се сетих, наистина, че ще ни трябва SSL сертификат, да не съм подготвил, но ако имате OpenSSL S-Client HTTP 127.0.0.1 Connect, тире Connect беше, да. S-Client тире Connect 127.0.0.1 на 443 Connection Refuse, добре, нека да пробваме google.com на 443 и ето това е нещо, сега може да му кажем get/http 1.0 на Google и това е страницата на Google реално, като отворим така къде отиде, ето го нашия request, той сървъра вече ни казва http 1.0, окей, няма проблеми и надолу всичко ни инсира. Ясно? Тоест, ако искате да направите Telnet, да емулирате Telnet over SSL, може да използвате S-Client-Connect. А иначе ползвате Telnet или NC, Netcat, за да се вържете към web сервера ви на под 80. Или ползвате альтернатива Curl на HTTPS и е така, не? Тоест, този кръл е тук и така, само слагаме HTTPS и работи. Кой както иска може да го използва това нещо? Важното е да знаете, че това са вариантите. Ако искате, може да тестите през вашия си веб браузър, но веб браузъра проблема му е, че той ще се опита да резолвне dummy host 2. И за да го резолвне, сега трябва да забиете в etc hosts IP-то 127.0.0.1 dummy host 2. Примерно host. Така, 127.0.0.1 ето е този така. Така, в etc hosts правите тия неща, не ви отваря моят etc host, защото той има хиляди ентрита, там и няма смисъл да ги гледате. За по-лесно, просто ако искате на някакво точно определено IP да ви бъде 87.123.23.1 примерно google.com, ето така ги пишете. Тук колко спейсове ще сложите или табове между IP-тата и хостовете, няма никакво значение. Също може да направите и мултипъл неща, като например google.bg и google.com да се ви на това IP. Разбирате ли? Това ви е в хост. Но ако не искате да едитвате хост, да отваряте това в браузъра, ако можете това нещо да го направите на командна линия, ви го препоръчвам. Съответно curl. Най-разпространението би трябвало да го имате инсталиран by default като бейс частта на операционната ви система. Така, това ни е до тук тестинга. Сега друго нещо, което прави Apache. Имате и тук една опция Dump Running Configuration. Това е Run Settings, не е Running Configuration, някъде къде беше. Show Startup, не. Добре, някъде ми е избягало това. Ще ви го покажа през Web, през Motinf. Така, в момента с това нещо ви казва с какво ще рънне вашия, какви са дефалтните настройки на вашия Apache. Main Document Route ви къде е, Main Error Log ви къде е, къде са му... Mutex-а това ви е между вашите child-ове или thread-ове, къде ви е локинга, кой му е pit файла
И след това с какъв юзър реално ще рънва, с какъв юзър и с каква група. Така, сега аз искам да заредим един модул. Така, ето модул искам да заредим. И да релоднем kill. Така, сега обаче не беше достатъчно това, но съм тъп. Info. А, така, това е така, това не трябва. Все още е жив. Така, сега това, което ще направим, ще бъде тук, както ми е localhost, ще му кажа server info. Така, ето е това тук, е един изключително хубав модул, който е колкото хубав и толкова е опасен. Има два модула на Apache, които са много неприятни. Това са modinfo и modstatus. И двата дават супер много информация на атакуващия за вашия сервер и как той е конфигуриран. Защо как той е конфигуриран? Ами configuration files и тук ви показва running конфигурацията. Защо ви е показва обаче тая running конфигурация? И нека да видим следното нещо. Те user local Apache 2.4 и тук е така. Виждаме, че conf директорията е 755, което означава, че групата root и всички останали могат да прочитат и да екзекютват неща в тази директорика. Я да влезем в тази директорика и да погледнем и това файл е 644, което означава, че групата и всички останали могат да четат това файл. Я да го направим, че mod 640. Така, и да рефрешнем тук. Трябва да рестартирам сега едно килче набързо. Пидиращи. И само, че наистина ще го убия, за да съм сигурен, че всичко е наред. Ще го пусна отново, HTTPD. Така. Айде, трябва да не можеш да го прочетеш това файл. И не трябва да можеш да го прочете, да. Това е като е заредил конфигурацията, нека да пипнем нещо. Ето кой в директория ще пипнем, но ме ли опитам да ще го прочете. HTTP.conf в main е тук е така, къде беше. Ето тук е така, ще му кажем hello override file info, примерно. Сейваме. Kill user едно. Релодваме това нещо. Добре, значи всеки път като се релодва, се препрочита в конфига и се го записва. Едно време го препрочиташе на всеки рефреш. Пипнали са нещо по модула. Така, това ви показва текущата конфигурация на вашия модул, на вашия Apache. Всичко. Имаме този файл, който ни е main файла, имаме include.nat файл httpd.info, имаме include.nat файл този и това са директивите във всеки във файла. Аз представя, че тук имате парола. Паролата, за която трябва да се подава за налокване на SSL сертификата, защото т.е. парола. Сега вече този сертификат е анлокнат. Освен това, тук ви показва къде как е настроен самия Apache, т.е. ние знаем, че в тази директорика е тук, всички файлове могат да се четат. Тези неща не изглеждат кой знае колко опасни, ама на практика са много опасни. Показва ви откъде е тук, обикновено не пише само 127.0.0.1, пише някакви други IP-та, които са на администраторите IP-та. Изведнъж тия IP-та са в скопа на атаката. Разбирате ли? Затова тази информация, която ви е самия конфигурационен файл, е много опасна и не би следвало това да може да го аксесвате от някъде другаде извън сървъра, на който е или описаните IP-та.
Ето и тук е така. Имате точно тази дефиниция. Казва ви от zvezdaexample.com хостове и от 127.001 от 127 мрежата може да бъде аксесван location server info. Това е location, който аз съм дал отгоре. Сега, важното нещо е, че имате тук много допълнителна информация. Как е бил билднат този Apache Web Server? Архитектурата е 32 битова. Ето и тия неща са подадени. Тоест, тук е така са ми конфигурациите. Имам всяка една версия на апарато, на Portable Utils, на самия Apache. Така, това са основни неща. Знам с какво работи в момента. Той работи с ивент, с тредове. Знам колко треда има. Разбирате? След това имате някакво описание тук, е така, което искам да разгледаме. Ето е, това е какво се случва с един request. Преди реално да бъде прочетен конфига, ни се зареждат и тия модули, и тези модули трябва да бъдат грешкани. Той е прочетен за първ път, паснат е, за да се знае, че тия модули се заредят, но преди да бъде паснат третия път, когато реално проверяваме всяка една директива, тези модули трябва да бъдат заредени. И всеки един от тези модули в този приоритет минус 10, 0, 10, 20, 30 проверява всеки параметър, всяка линия. Съответно core модула, след това event модула, след това log config модула и след това виждате другите, не, така подредени. Така, когато тези са с еднакво priority, се сортират и тук е така по по-звучен ред. Така. Ето ги е тук H6. H, не, mod статус не е със същия priority. Така. Това, което виждате тук е какво се случва с вашия сървър в началото. След това имате чек конфигурацията, когато е заредена конфигурацията и тия модули са заредени, с такъв приоритет четат конфигурацията. След като е прочетена конфигурацията, тя се изтества. След това, вече след като е изтествана конфигурацията, разбирането на самата конфигурация, какво трябва да се направи, се случва в post-configuration стъпката на Apache Web Server. След това се отварят логовете. Това цялото нещо до тук се случва с pre-NPM и NPM, се случва с main процеса. Той е само един в момента и изпълнява тия неща. Тия неща се случват всеки път, когато му кажете gracefully да реводне. Едно от нещата, които не можете gracefully да сменяте е NPM-а. Multi-platform модула. Тоест, дали ще бъде да го смените от event на worker или от worker на pre-fork. Това е нещо, което не беше добре възможно. Да? Казахме, че го конфигурираме, че го билднем с pre-fork. Най-вероятно съм пипнал нещо, докато си играхме и останал с event. Тоест, ако махнем при форка, се е билднал с ивент. Някъде най-вероятно съм го изтрил това, докато ви показвах нещата. Или съм го билднал и след това едитнах мама билд скриптчето. Не помня. Най-вероятно нещо от тези. Другото, което ние не сме сетнали в конфигурацията изрично, че искаме да бъде с pre-fork, така че може просто наистина това е билднал pre-fork, обаче дефолтното да е ивент. Тъй като е много функционално и не може да го разцъкаме както си искаме, ако изрично не му опишете какво искате да направи, може да се изненадате какъв ще бъде резултат. Така, и тия всичките неща, както казах, се случват когато релодвате конфигурация. Това е доста, предвид, че сме заредили само и тия 5-6 модула, е доста. Като имате един Apache Web Server с 1-20-30 модула заредени, изведнъж почва да става още по-тегово обработването на конфигурацията. След това имате някакви допълнителни фичери, които могат да се включат и стартиране на чадовете, като реално вече имате отворени логовете. След това самия request как се обработва. Това нещо мисля, че ви го показах предния път. Pack connection, не, това го имаше в презентацията. Само, че тук има малка разлика. Не,
между FixUps и Map to Storage, ето и тук е така, нещата се променят леко. Имате Check Access и след това имате Verify User ID. След това имате Authentication и Verify User Access. И след FixUps имате тук Insert Filter и това е разликата. Така. За всеки един модул, който имате заредене и тук е така, ModInfo ви дава информация какви директиви съответния модул експортва, което е много удачно, когато нямате документация под ръка, да си заредите ModInfo и то ви казва, това прави това, това прави това, това прави това. Да, няма примерна конфигурация. Ако има обаче заредена конфигурация, както е тук ModDir, ще ви каже, ето този конфигурационен файл има нещо, което използва този модул, конфигурира го и то се намира на този ред. Ето е тук, е така, това е директивата, която използва. Нататък надолу, ето и тук е така, имаме примерно log config. Виждате, че имаме конфигуриран log формат, log формат и custom log. Ето тук е така, на тези редове в този файл в http.conf. И в същия момент в vhost файла имаме още два лога, които са конфигурирани. ModInfo е супер мощен модул. Прекалено много неща ви дава, така че това нещо е, се смята за голям security риск. Следващото нещо, което ще ви покажа, е ModStatus. А той е зареден прекрасно. Сега да видим защо няма екстра файл за него. Тук където е info. Къде имаше? Адаме, conf, extra. На това в инфото е сложен. Добре. Така. Conf, extra, HTTP, info. Така. Сега за сървър статуса, аз искам да enable extended статуса, за да го видите. И кюлче едно. Релодваме и му казваме server-status. Хоп. Така, това, което виждате тук е как ви е конфигуриран на дърън в момента Apache и след това това е текущия му статус. Кога за последно е бил рестартиран, колко пъти е релодван конфигурационния файл, колко му е uptime, колко е натварването на самия сервер в момента, колко са го аксесвали, колко пъти е отварен реквестван нещо, забележете аксеса как става 15, 16, 17, колко трафик е минал през него, колко реално време е от него да се обработят тия неща, CPU usage му, като тук това са user, system, тия двете съм ги забравил какво бяха, колко реквести per second е обработил, колко байт per second, колко килобайта на реквест се падат средно и колко милисекунди на реквест. Това е готино, защото когато имате по-натварен сървър, така може да прецените дали ви е много натварен сървър или не. Сега, когато имате тредове, това ви дава информацията от тредовете, когато е при fork не ви дава нищо тук, т.е. тая табличка не съществува. Но когато имате тредове, ви казва в момента какво се случва с тредовете. Това, което виждате и тук, е статуса на максимум реквести, които може да се обработят едновременно от вашия веб сървър, като ви показва следното нещо. Сега, тая долна чертичка, която виждате, е Waiting for Connection. Тук имаме едно W, както виждате. W е Sending Reply, виждате ли? Може да бъде Starting Up, Reading Request, Keep Alive, т.е. пристигнал един request, обработен и сега чакате за друг request да дойде DNS Lookup, че правите. Web серверите ви не трябва да правят DNS Lookup. Disable-вайте това нещо, това е много глупаво. Closing Connection, логваме в момента, това означава, че приключва Connection, логваме информацията, Gracefully Finishing, той е child, обработва някакъв request, обаче ще приключи след малко. Idle Cleanup Worker и OpenSlot няма за него процеси стартиране.
Тук може да видите реално кои са, кои са клиентите, на какъв протокол и кой верховост са отворили. Това тук ликва страшно много информация. Така, тъй като тук е обикновено, т.е. преди, тук директно тия бяха кликабъл URLs, това нещо го махнаха, защото мод статус не валидира добре URL-ите и съответно от тук може да се направи remote injection. Някой аксесва някакъв URL, админа цъка на този URL тук и се самоинжектва. Така, и просто това е табличката с това, което се случва в момента в вашия Apache, като тук вече има тази информация тук, е шерната между всичките процеси, съответно виждате, че има мултипъл процеси, мултипъл пидове различни. Само тази таблица, главната за тредовете, няма, защото когато нямате тредове. Окей? Okay? Да. Не, това трябва да викнеш информацията от сървъра, което обикновено го правиш така. HTTP localhost server status. Така, и виждаш е тая такова. Сега. Не, чакай малко. Не помня наизуст това, затова ще отидем и тук. И ще отидем на статус. Хоп. И фак. Добре, документацията. Връщаме се и тук. Отиваме на статус. Мод статус. Има опция за текстов output. Просто не я помня. Въпросител на auto ли беше? Да, е така е в текстов режим. И така вече го виждаш същото нещо с по-малко текст и можеш това нещо да го парсваш с set org. Това може да ти влезе в някой bash скрипт. Ако го парсвате в програмен език, също е много удачно, защото нямате HTML да махате. Просто имате чист текст, което също е много удобно. Обикновено настройвате мод статуса си от централните машини, където монитурвате всичките си сървъри, да се пулва при известно време сървър-статус и пасвате информацията. Може да вземете при натоварването на машината с мод статус. System load-а, ето и тук е така. Това ви е текущия лоуд на 5 минути average, на 15 минути average, т.е. вие виждате това нещо и можете да вземете тази информация. Можете да видите ето, CPU user, CPU system, ето това било за child user и за children system. Т.е. за всичките ви деца, които са. То CPU load долу не си спомням какво беше. Често казвам, трябва да е от 0 до 100, обаче аз знам, че в нашите апачета, това съм го пачнал преди години, знам, че това не работеше много коректно иначе. А лоудът, където се възпредва, какво само от апачето? Не, това е лоудът, който е proc, лоуд, avg, това нещо, т.е. виждате ето тези три цифри. Останалите неща тук, примерно, едно от нещата, които може да следите е настройка, която може да направите на апача си в conf extra httpd npm. Ето е така. Имате, когато използвате prefork модула, може да му кажете колко сървъра да се стартират, минимум spare, т.е. колко да стоят spare idle във всеки един момент от времето, max spare, колко да останат максимум, примерно ако в един момент от времето много клиенти дойдат на вашия сървър и след това както са дошли, така си и тръгнат, да не оставите примерно 20, 50 на 100 чарда, искате да оставите максимум примерно 10, и тук е така. Maximum request workers, така, това е максимум колко сървъра трябва да имате, максимум колко процеса, когато е префорк. Тоест максимум 250 такива процеса. Важното тук, което трябва да разгледаме е PSXF, не, по-скоро HTOP. И тук да потърсим за HTTP. Ето го. Така, забележете, че това тук са 6 мегабайта.
По 250 вече нещата са различни. Така че това трябва да си го акаунтнете, когато настроявате тези неща. Maximum connections, които могат да бъдат обработени от един чат, преди той да умре. Това тук е 0, което означава, че този чат може да обработи безкрай конекции. Ако имате някакви модули, които ликват памет поради някаква причина, мод PHP е един такъв много хубав модул, който почти винаги ликва нещичко си. Ако го ставите това така, този процес, както е бил 5-6 мегабайта, изведнъж може да стане 50-100 мегабайта. Съответно, искате през известно време той да умира. Когато е за worker модула, имате други настройки тук. Тоест идеята тук в NPM е да си настроите вие колко минимум, колко максимум искате спери и колко максимум по принцип реквести искате да обработите. И това е в общи линии. Тези настройки са ви важни за перформанса на вашия сървър. Ако видите в един момент от времето, че идват супер много реквести и съответно не ви остават достатъчно spare реквести, т.е. нямате достатъчно точици, тук е така. Тези точици общо, т.е. тези чарактери от и тук, където съм започнал, до края, където е точката, са 250 в момента. Или не, тъй като това е ивент, най-вероятно там пише 400, така че е 400. Така. Не го вярвам, това нещо не излиза сметката. Я да видим на ивента какво пише. На ивента пише Max Request Workers 400. Max Spare Threads 250. Да, 250 това в момента. Така, но тук до тук 250. Значи, ако точиците ви останат малко, означава, че нямате достатъчно spare ресурси, като дойдат повече реквести. Базирано на това нещо, вие можете много лесно да кажете, а знаеш, когато искам да отида да пипна и този конфигурационен файл, да сменя Max Spare на повече. И Min Spare на повече. И тук, това е само Spare, на вас ви трябва Max Request Worker, след това тук да пипнете. Реално. Те Spare, те не е имало повече тук. Като стигнете 400, те няма да спава повече, независимо, че вие сте казали минимум спер, примерно 75. Съответно, и тук е така, трябва да дигнете това, да релоднете апача и да видите вече как табличката изведнъж се увеличи. Не. Можете по същия начин да гледате бендуита, който генерирате. Примерно, ако Apache Web Server ви сервизира static content mostly, може бендуита да ви се окаже малък. Тоест, примерно, имате 1 гигабит и вие без да гледате на интерфейса можете през Apache Server статуса да видите колко реално мегабита в секунда бълвате от Apache Web Server. И като видите, че сте стигнали примерно 50-60 мегабита, почвате си мислите, 100 мегабита не ми стигат. После като тръгнете да стигате 500-600 мегабита, това може би 1 гигабит не ми стига. Нали? Тия неща можете да ги наблюдавате точно от Server статуса. Това е идеята на този модул. Да ви даде достатъчно информация, за да можете вие да прецените какво се случва. Другото интересно нещо, за което може да го ползвате, за което аз много често го ползвам, е когато отворите сървър статуса, реално и тук в таблицата виждате много хостове. Може да парснете тази информация и като я парснете, като е парсната тази информация, можете да видите дали даден VirtualHost е атакуван, т.е. има супер много реквести към него. Когато имате мултипъл VirtualHost-ове, ами вие не знаете колко тия VirtualHost-ове има проблем. Сървър статуса ви развързва ръцете, като ви казва това нещо. Другия вариант би бил също полезен. Оставяте един единствен лог файл, access log за целия сървър, и слагате, променяте, ето тук е така лог формата. Ако си спомняте, това нещо го пропуснах на бързичко, http.conf, тук лог формат. Ето е тук е така, има някаква дефиниция на какво трябва да се логне. Нека да видим в документацията на Apache, какво пише за лог формат. Лог конфиг, извинявам се, така. Имаме тук е така лог формат. Тук имаме някакви неща, трябва да разберем какви са тия процентчета и тия процентчета ги пишеш в една табличка, ето къде така някъде, ще го взема тялото, защото не я виждам, а ето е табличката. Хубаво, едно от тия процентчета, ето къде така обаче, е хоста ви.
Това е remote host. Не. Добре, не е това, което не интересува. Сървър е написано там най-вероятно. Така, на canonical сървър не има. Съответно процент 2. И може да сложите в този конфигурационен файл. Е, така и така. Процент 2. И тук процент 2. И сега вече имате хоста, за който е бил реквеста в лога и да си следите само лог файла и така няма нужда да правите HTTP реквеста да пасвате резултата от сервер статус. Можете просто да си следите лог файла и да виждате колко реквеста има за всеки домейн, да видите, че за един домейн са много повече, отколкото за другия домейн. По този начин да си разрешите проблема. Така, другото важно нещо е, че като направите така, можете да логвате този access log, който правим, access log и тук е така, в момента е към файл. Едно от нещата, които не показах нарочно, беше в bin директори, като имате тук е така, log resolve и log и rotate logs. Така. Не. Ба, не е това. Къде ни е? Фак. Добре, чайте малко. Тук в support ли беше? Support. Къде си бе? Контрип имаме ли тук? Няма контрип. Имаме едно допълнително тулче, което може да го използвате да му подадете на него на Citadel логовете си и то на Citadel автоматично да ги разхвърля по отделни файлове. Така то получава целият контент на файловете и можете много лесно да си го пачнете. Сега не го виждам тук и не знам, че го няма. Имам някакъв спомен, че беше в стандартната дистрибуция на Apache. Татува идеята му е да можете да му давате един input с много файлове, с много контент и то автоматично да го разделя на отделни файлове. По този начин Apache не държи супер много файлови дескриптори за всичките virtual хостове. Когато имате 20 virtual хоста, това не е никакъв проблем. Когато имате 20 000, това са 20 000 файлови дескриптора, които всичките child процеси или тредове виждат, което не е окей. Okay. И освен това, като имате едно такова централно тулче, можете да сложите малко логика, такова нещо точно сме правили ние за SiteGround, в това тулче да направите логика, примерно за анализ на логовете. Ето е то, в момента има супер много реквести в секунда, дай да напиша в едно файлче, ето е то, толкова реквести в секунда, не, проблем не е. И така да мога, без да правя constant мониторинг на сервер статуса, т.е. да правя допълнителни HTTP реквести, аз мога да имам flow, continuously информация, какво се случва с сервера. Които са пак някакви супер готини advanced техники, деца не са кой знае колко сложни, обаче е много приятно да можеш да го направиш. Така, flow, и с това приключихме. Само да видя някаква друга конфигурация да не изтърва, но мисля, че сме на финалната права. Conf extra npm menu userdira. Да. Userdira е нещо, което много често се използва. Идеята е да можете да реквестнете някакъв URL тип. Добре, не реквестов, една толкова друг беше. Така. Сега, каква е идеята? Когато имате tilde е тук е така отпреде, идеята е, че би трябвало да това нещо да се резовне към пътя, който е на юзера. И тук това, което може да направите, ако имате зареден userdir модула, всяко URI, което започва с slash tilde, ще бъде резовното до home username на съответния човек. След което вие може да дефинирате в тази директория home hackman в моят случай, коя е директорията, в която трябва да бъдат HTML файловете, файловете, които ще сервираме, статик или динамик, whatever. В нашия случай това е public HTML.
Модула може да го конфигурирате ето така, при което казвате всички директории в Home, public HTML е, има ето е тия свойства. Това му дефинираме, при което вече ще трябва да се отвори. Сега първо да видим Hackmanchu има ли public HTML. Прекрасно, група едно. Добре, нека да сложим някакво файлче тук. Добре. Сега нека да enable-нем тази конфигурация. User-dev. Какво? Не. Така. Сега, правим едно кълче. Така. Не съм вел отново. Така, виждаме, това е контента на А. Сега, забележете тук, ако го отворя без слеш на края, апача ми връща, това е редирект, отвори това нещо, което е със слеша. Не, наклоната те интересува. Това е, което ти показвам. Тъй като нямам индекс HTML, а пък в дефиницията е тук, която разгледахме, има multi-views и indexes, и най-вече indexes, то ни листва файловете, които се намират в тази директория. Едно от неприятните неща е, че реално можете по този начин да енумерирате всички юзери на машината, като просто реквестнете всичките тилда комбинации и можете да намерите всякакви юзернейми по този начин. Поради тази причина за повечето хостинги е много добра идея да това нещо да бъде дизейблнато. Просто ви казвам, че и това така работи, е доста стандартна конфигурация за вашия сетъп. И последното нещо, което ще разгледам, т.е. последните две неща, едното е HTTP аксесите и след това Motorite, доколкото можем. Motorite е най-безумно доброто нещо, което има в Apache и единствената причина, поради която аз бих държал Apache. Няма друга причина, заради която да искам да държа Apache. Така. Сега, HTTP аксесите. Виждаме, ето е тия неща тук и вижте какво пише allow override, fileinfo, outconfig, limit, indexes. Идеята е, че сега не искам да релодвам Apache, но искам да му променя конфигурацията за нещо, което има в Home Hackman. Добре, отиваме в моята директория public HTML. Сега, искам да му сложа HTTP access и тук да му сложа directory index а точка. Така. Колосхем дефалт, защото нищо не знам. Така. Директори индекс. Нека да видим тая опция директори индекс, къде мога да я слагам, защото това е малко нетривиално. В кой модул е директори индекс? Не, дефиницията на тази директива в кой модул е? Как да намеря документацията за нея? Какво? Добре, на тази страница, в момента на екрана го виждате, това ви питам. Не, къде трябва да цъкна, за да намеря директори индекс документацията? Какво? Добре, на екрана, който виждате всичко, което ви трябва, това ви питам, не, къде трябва да цъкна тук, без да скролвам надолу? Така, Quick Reference. Тук е така вече, в Quick Reference сърчвам директори, индекс. Така, сега. И тук виждаме контекста, в който е, и в контекста има HTTP access. Значи аз имам правото да го сложа там. Разбирате ли? Така, това проверявахме току-що. Слагам го, сейвам го това нещо, след което правя curl request-а. И сега забележете, че ми дава TT. Какво направих? Добавя се да се читат файлове, които са само
Я почти какво пише тук. Е, директори индекс, описанието. Идеята е много просто. Дефолтно, вижте тук пише дефолт. Дефолтната стойност е директор индекс, търсим индекс HTML. Ако няма този файл и ни е позволено да листваме файловете в директорията, ще получим листинг на файловете в директорията. Ако ни е забранено листването на файла в директорията и този файл не съществува, ще получим грешка в отбида. А с директори индекс, ако сменим името на файла, то ще търси този файл, който ние сме сложили, вместо индекс HTML. В нашия случай му сложихме тук една конфигурация. Нека да видим конфигурацията. Info. Така. Дира, бе. Така. Ето е, тук е така. Мод дирани. Има дефолтна конфигурация това. Не е така. Обаче ние му сложихме в файлчето е тук е така. cat.rss. Му сложихме, че трябва да се казва файла А. Имаме ли файла? Имаме файла. Какво имаме файла? TT. И точно по тая причина е тук е така, като направим реквеста към Hackman. Факт не е тук. Ето тук, този реквест, който сме направили, е тук долу. За индекс, тъй като ние не сме дали кой, на кой файла, то не дава TT. Добре, въпа едно. Хоп. Казваме, че това е директория, листваме директорията. Ако искаме да забраним, сега, аз мога да направя всички тия промени, примерно директория индекса, мога да го сложа в конфигурацията на Apache. Обаче сега трябва да релодна конфигурацията на Apache. Ако не съм администратор на този сервер, ако аз съм девелопър само и това, не моята работа е тук да кача един апликейшън на този сервер, или пък съм дизайнер и трябва да кача само малко файлове, но искам да направя някакъв редирект, мога това нещо да го правя с htaccess, ако администратора ми е дал достъп да правя тия неща. Как ми е дал достъп администратора? Ами тук е така, ми е казал allow override контролира какво може да сложите в htaccess. В случая тук сме казали, че мога да променям конфигурацията за authentication, за файлове, за протоколи и за листване на индекса. Да. Нека да разгледаме сега какво може да направим с allow override. Това е идеята тук. Пак штракане на quick референса, търсим allow override. Айде. Така, търсим allow override. И сега, забележете, че тук имате allow override none или allow override all. И тук забележете дефалтните стоености. Тоест, след 2.3.9 нататък allow override ви е none, т.е. htaccess не могат да пипат каквото и да е. By default. Обаче, by default до 2.3.8 само се слагаш htaccess, става и то работи. Така. И сега да разгледаме нещата, които може да правим. Ето и тук така са описани. Това са какви директиви дефинира outconfig, че могат да бъдат пипани. File info. Ето виждате, error document, false type, така нататък. Тук са доста... файл инфото са по-интересните неща обикновено. Така, тук е rewrite, redirect, така нататък. Индексът е основно как ви се структурира на листинга. Защото ако направим, както ви показах преди малко, Hackman, това ми дават ете, обаче не въпо едно имаше вътре. Ето и тази директория така да изглежда, т.е. тази страничка да изглежда така, тя може да бъде стайлната, т.е. да изложите header, да изложите footer, да изложите различен CSS, който да идва с това нещо. Това е контрол, който можете да дадете на човека, където има достъп до тази директория, с htaccess, като му дадете indexes. Да може да allow override indexes.
лимита, за да може да кажете какво може да се достъпва или не може да се достъпва, и след това имате опции допълнително, и това е в общи линии. Всички тия неща могат да бъдат по един или друг начин оверрайдвани с HTTP Access, и вие тук може да кажете с override какво искате да дадете надолу. По някой път може да кажете override all. Така. Ами с това ще приключим и ще отидем на Motorite, защото там е интересната част. Както казах, сега. Този модул е безумно сложен модул. Защо? Защото ви дава възможност да правите всякакви гадни неща. Една такава гадна функционалност е да му кажете, ами index.html, ако това нещо завършва, т.е. започва и завършва на index.html нашия request, да пренапишем файла, който искаме да се отвори, да бъде welcome.html. Що това е интересно? Ами защото реално можете без да си пипате по кода, да си смените, т.е. да си смените някакви имена на файлове по кода и да направите без симлинкове, да направите някакви редиректи. Освен това можете да ги направите базирано на някакви кондишени. Ето тук е така, има доста неща, които може да слагате в кондишен. Например, дали имате някои от тия хедери, дали в някои от тия хедери има някаква ситуация. Тоест, например, дали хоста, който е бил аксесван, е бил DemoHost или DemoHost 2, дали е през IPv6, дали в query string сте имали нещо, remote адреса, remote IP-то, дали е нещо друго, сървър нейма, който е аксеснат, какъв е бил. Въобще, супер много информация имате тук по неща, които може да пипате. И това е само простичките condition. Може да проверяте дали даден файл съществува, дали даден файл е директория, дали... не, ето и тук е така, изномерики, но not equal to нещо коси. И имате доста неща, това е една от по-дебелите страници на конфигурацията на Motorite, и освен това имате отделно, само ще го кажа така, имате книга само за Motorite, имате отделна страница, tutorial и гайд само за Motorite, отделно от това, което четем в момента, документацията на основните опции на Motorite. Така, искам да видя само още екземпъл и да покажа още две-три неща и ще ви пускам. Ето и тези неща искам да сложим. При rewrite rule накрая имате едни флагове, които се слагат. Тези флагове, ето тук е така, са описани, като по-интересните са, ако този rewrite rule мачне и надолу имате някакви други rewrite rule, скипни всички останали. Това е последния rewrite rule, който ще използваш. Това е last, L. Или ако искате next, т.е. ако това мачне, прескочи нататък. Може това да бъде case insensitive и можете да направите proxy request, и последното нещо, което ви интересува, е query string appended. Какво означава? А не, и redirect имате, но query string appended, взимате следния URL. Примерно нека имаме този URL. Query стринга реално е само е тая част, не така. Ако кажем, че... Добре, нека това тук да има нещо, да кажем a.php. Ако ние имаме rewrite rule, който казва... който казва, абе, това нещо да започва с a.php. Ако е така, това нещо да бъде пренаписано на m.php. И тук да му кажа last и query string appended. Това, което ще се случи, е, че на мен ще ми бъде отворено mphp, но на него, на това mphp, ще му бъде отдаден същия query string.
Ясно? Така, по този начин вече можете да се можете да си пренесете един реквест, целият реквест от едно място на друго място. Което е много удобно, когато правите някакви RESTful API-та обикновено, да измигрирате стари реквести към старите API колове, към новите API колове. Готиното също е, че вие тоя query string можете реално да го подменяте с rewrite-rule, т.е. да кепчерете тук на отделните неща. Примерно, тук си направите регулярен израз, който ви е в случая да ви мачне въпросителната и да ви мачне Q равно на точка звезда в случая. И след това и след това да имате тук какво е, да съм написал да равно на точка звезда и след това и тия и тама няма нужда ги изкипваме и ето къде така да му сложим B равно на точка звезда, след което мога да му кажа, че в rewrite-rule ето къде така, това нещо искам без да е query string appended, мога да му кажа и аз сега ми дай S1, S3, S2 и S1, S2, S3. Но на MPHP ще му го подам като QBD. Ясно? И всякакви такива магийки може да правите. Не казвам, че можете да имате външна програма, която се екзекютва от MotorRide. На нея се подават параметрите, които са ви на реквеста и тя прави някакви неща и ви ги връща и MotorRide прави реално рерайта след това. Безумно сложни неща. Имате тук редиректи. Като на редиректите, готиното е, че може да им кажете 301 или 302. Сега бъркам 301 или 302, беше перманентния. Но можете да кажете дали е temporary или permanent redirect. Може да направите редирект с MotorRide. И така, доста неща, както казах, можете да преправите с MotorRide. Нека видим, тук някъде имаше допълнително една страничка, която трябва да прочетете за MotorRide. Оп, тук е така, минахме. Using MotorRide, using the right map. Така. Как да използвате right map-а, като използвате външен map файл или използвате map application за тази работа. И имате още една страничка, мисля тук, Understanding MotorRide, някъде го пишеше. Аз съм си я копирал в нашото вики и не отварям тук, съжалявам, мозъка. Така. Извинявам се, че така скролвам пред вас. Detailed MotorRide Documentation. Значи, това тук е цяла секция, както виждате в документацията, rewrite, която има малко странички тук, които може да прочетете допълнително, за да разберете MotorRide. Пак казвам, това е наистина най-сложното нещо и нещо, което най-много се ползва в Apache. Почти няма web application, който да не шипва със себе си някаква форма на HTTPS, дето да му трябва. Добре, някакви въпроси, нещо? Добре, следващия път разглеждаме Nginx-а. Следващата седмица нямаме.